Здравейте, потребители на YouTube, Vbox, аз съм Дранки Архикс, това е 6-ти епизод от нашето играе на Herobrine Mansion и пак с този гарен бос. Още сме го убили! Fuck you! Подхванах го! Таман го подхванах, бе! Таман го подхвана и таман го има. Вече го хванах! Грай, хванах го! Не мога, не виждам, лагвам и не виждам. Кой се подхвана? Виж, той се движи. Той ме уби вече. Я го хванала, ама. Тъпота му диамантни панталони. То моите ги щупи и бутушите ми щупи. И на мен е каската и бутушите. В този бос няма да го убим. Тук е нещо, някакъв звяр ужасен. Гледай, биш го. Може го биш този лак. Либа си оръжието. Ехчантът огън. Тук и... Ари, подхванахме го. Подхванахме го и той се сети да метне над. Давай, гаси боса. Не. Той е някакъв много гарен бос. Ай го убивам на крета. Като стигнем до ония скелет там, уидър бос, тогава... Аз след малко няма да го изтърпиш, ще направя на креатив с диамантия меч, гъзъм ще го насика. Айде бе, колко живот имаш, проклет бос. Виж какво прави, гледай, той мята огню над ръцете си. Вас и боса, брат. Няма станете, то си ни потроши целия армия. Ари, бягай, ако правиш умение. Ние няма станете. След малко се правим на креатив човек, няма станете. Виждам защо проблеми. Този бос само не създаден да досажда и да чупи армор. Няма станете, май, сега те. Изхабил парата, таман си избих от варата, айде сега. Изхабил съм я напразно. Сега, вече ще стане само на боса, айде да го убиваме. То стана банално вече. Много време си. Ганджа става и сега. Земи, бе, земи. Не мисля, че му действа. Не му ли действа? Айде да видим. Сега ще бия до безкрайност. Само да го фана да ти спреш, ба не лага в сървъра да му. Не дей да чупи. Ама лагва! Аз как да го убия? Ти направо на 100 км съм. И ба си лага, бе, брат, колко неща имаш. Глей, Кеню си минава, сега ще видим с теб. Айде не са крил с тената мръсен бос. Виж го, делчева, виж го долу, моля. Виж го, бе. Имам чувството, че той е... Умря. Мръсно босче долно. Майка ти да е, ба. Умря, бе, слабо го е. Умря тут, гати, нещо тук, какво беше тут? Биш го, не. Брат, още е здрав. Отта! Сега вече... Ти беше лак. Не лакаме, ти беше пък. Добре. Тя да видя коя е следващата... Няма да мога да го бия. Само да знаеш, няма... Ще остана Ариета да спайдър. Няма да мога да бием такъв бос. Аз казвам, че този... Виж, станахме само с ни армори, пък то с нищо даже и не дропна. Вау! Кой ти, бе? Кеню си минава, още ли е жив? Който абсурдния бос е, баси и боса. Биш. Още е здрав, братче, бре. Къде ти да пусна диска? Виж го. Конвяк, върни се, гледай го, бе. Ела тук. Къде ти да пусна диска, е? Ела тук, не ма дразни. Ела, защото след малко ще видиш какво стане. Не, той е нещо фък. Ела тук, защото ще ме изнервиш много. Казвам ти, ела тука. Чакам, те имаш 15 минути да дойдеш, защото неш. Не мога да пусна диска, вау. Едно такова сайджи, бе, вкарай го вътре. Вкарай го от дупката. Валиш го от газа на скелета, пляс вътре и съкчи, верете и става. Ама аз натискам, той не се вкарва, че. Дай го на мен след малко.
На, ти медуза вече. Къде го метна на баня, дис за Бога? Ето го. Къде е тук? Тепта няма в тъста. Ето го къде. Ти къде си там, бе, мозък? Виждай. Абе, чига е връщал, бе. Какъв е този бос? Къде ме би, бе? Айде, наврял го на Саня. Диск. Зато изде. Умря. Защото аз навря смотания диск. Баси, боса, брат. Нашетне, бе. Искаш ли една брейк? Berserking Potion. Какъв е то селянин долу с пилето, е? Strength 2, Hast 2, Speed 2, Nausea 2. Да, бе, какъв е то селянин зомби? О, дропна ми някакъв диамантен меч. Моето момче. Айде ме дръгнем. Ела тук. Къде си? Къде са? Сега стана то спайдърка да я убием. Бе, къде си, аре, ела тука? Имам край да... Пред тебе съм. Къде си пред мен? Няма да стая, аз не виждам ли? Е, кой ти? Ти бат, да е. О, фък. Виж къде е спанал на то смотания зато. Много лагва, бе, какъв... Тут, гледай. Виж как лагва, не мога да го видя. Да, бе, гати малкото зомби. Ата! Ти... Бак, гат! What the fuck, кой ти зомби с някаква ножка? Чай, дай да приключим клипа. Ай, добре.